Добро утро, хора. Вече съм на 26. Спи ми се, но все пак ще отида на фитнес, защото няма да мога да заспя отново. И да, не знаем защо събудих съм леко ядосана, но естествено това само аз мога да го направя. Смисъл, anyways. Чел да направя лека тренировка, да се опитам да измия колата и после ще оправя нещо. Хорим. Can I just die here on the beach with my fingers in the sand and the water at my feet? Can I just get some release? Yeah, everybody falls off the tippy of they tall talk, don't come and talk to me. I ain't trying to see fear reflections in my rear view, deflectors in my purview coming after me. Got some issues with my worldview, I ain't not the kinks, I ain't trying to be king. Crowns ain't the way to break. Друго си е професионално измиване. Обаче, хора, боята ми е леш. Лущи се и се цепи навсякъде и трябва скоро да направя нещо по въпроса, защото изглежда много зле. Да. Ай, отивам се къпа. Хора, вече съм в Пловдив. Събрах се с тризначките. Всички заедно празнуваме рожден ден днес. И тук е и нашото куче. Ето това, Дунди. Ето го. О! Чакай, Бульо, стой, стой! Виж го, бе! Усмихната. Браво. Изписването на принцеса Зоя намерете, моля ви се, онлайн. Уникално изживяване. Това са нейните родители, Пешо и Янка. Е, а ето я принцесата. Деяна е много тайка, 2800. Перфектно, бебе. Здравейте, хора. Ето че излизаме, отиваме към събор на 23, където ще вечеряме и след това ще се отправим към гребната. Това е аутфитчето. Сега ще видим как ще реагират в ресторанта. Ето тук е заведението. Изглежда много яко. Страхотно е даже. I know if I believe that, but I know right now if it's my moment, I'ma seize it, it won't all fall down. Letting go of the dark days I spend in my sneakers. Yeah, you can take them, try a mile if you want. Been a hard thing to find something that I can believe in. But with that water looking back, I think I... Здравейте на всички мои последователи! Малко по-късно, един поправен потник по-късно, се намираме в Спарк, в град Пловдив и в момента имаме няколко дестинации за посещение. Не, ще поудея. Хайде, тук сега всички ще гледаме заедно, че да не стане нещо. Доста готина локация е това. Да, ето хора, Ancient римски слънчев часовник в центъра на Пловдив. Unique. Не съм взимала нищо, хора, защото съм спала 3 часа и супер рано трябваше да тръгна от Пловдив наобратно към София, защото се отправям към Гърция. И сега тук правим просто размяна на коли и се качвам. Няма да шофирам аз, споко, ще се почивам. И да, айде ще се видим. Ще стана.
Най-сетне пристигнахме, аз вече съм супер смазана. И това и място, между другото, е много приятно. Нямаше много останали, когато почнахме да се търсим къде да спим, но сме тук само за една вечер, така или иначе. И това беше единствената ни възможност, горе да е окей като цена и на хубава локация. И сега се обличаме банските и отиваме да спим на плажа. Трябва ще спадем. Добро утро! Отиваме на плаж. Яко добре ги усетих. Спокойно бе. Спокойно там. Здравейте хора, вече е 8 в неделя. И сме си обратно в България. В момента спряхме за малко до Петрич и ще потегляме към София. И това беше, аз слънчасах. Даже мисля, че направих някаква слънчева реакция, защото целите ми рамене и гърба ми станаха на някакви мехурчета. В момента съм просто в кола, която ми е. Това аз чува този звук. Но както и да е. Прибираме се към София, нямам търпение да се изкъпя, да пусна една пералня с дрехи и евентуално да успея да си почина за понеделник. Като цяло този уикенд не съм си починала, но беше много хубаво в Гърция, водата беше страхотна, киснах супер дълго време. Изгубих си очилата, което не беше яко. Но поне бяха очила, които струваха само 35 лева, следователно не ме е чак толкова яд. Но въпреки това беше супер нелепо, защото аз много дълго време ги виждах, бяха под краката ми, обаче беше дълбоко. И не можех да се гмурна, плюс това ако се гмурна, аз пък не мога да гледам под вода, следователно кеофайда буквално. Та сбогувах се с тях и сега трябва да си взема някакви други такива подобни, защото ми бяха много удобни, бяха много леки и имаха поляризация. И да. Та това е. След това си хапнахме гръцка салатка, октапус. Много беше хубаво. Това ми е супер надут корема. Но няма как да не. И така. Ще видим следващото видео. Вие през това време харесайте, коментирайте, се абонирайте. Хайде!